Няма нищо по-силно от сломен човек, който се самовъзстановява. Сломеният човек не е този, който плаче и се оплаква, а е този, който продължава да се бори въпреки всички трудности. Когато си сломен, ти можеш да видиш истинската си сила, истинската си ценност, които са били скрити дълбоко в теб. Нашият най-голям проблем е в това, че си мислим, че не би трябвало да съществуват никакви проблеми. Депресия, разочарование, безпокойство, болка – това просто е естествена част от процеса за реализиране на по-добрата версия на себе си. Ти си длъжен да преминеш през всички превратности, проблеми, разочарования, незначителни неуспехи и провали. Ще ти се наложи да падаш и да се нараняваш достатъчно пъти, защото ако получавахме това, което искаме, без проблеми свързани с болката, това нямаше да е наистина наше. Живот без болка е живот без проблеми, а живот без проблеми е живот без израстване, защото проблемите са тези, които ни карат да израстваме. Проблемите са тези, които ни карат да ставаме все по-добри. Нашите проблеми са нашия подарък. Аз се научих да не позволявам на никой и на нищо да ме трогне. Година след година си казвах, че ще бъда все по-добре. Няма да позволя на нищо да ме спре. Няма да позволя нищо да замени моята решителност. Да, аз имам емоции, но се научих да не се отказвам от своите чувства. Никой и нищо не може да ми попречи да ставам все по-добра версия на себе си. Най-лесно е да се откажеш, иска се мъжество, за да устоиш. Вие трябва да влезете в това, осъзнавайки, че няма да е лесно. Това ще е дяволски сложно. Това не е просто битка, това е битка на живот и смърт. За да може да се противопоставиш на това, се изисква смелост. Но ти я имаш вътре в себе си, знам го. Няма значение каква е ситуацията. Няма значение колко лоши са нещата при вас сега. Това не е края. Само вие имате ключ към вашия разум. Имате избор, вие имате решение. Вие трябва да вземете решението сега в този момент. Защото има по-добър живот за вас и той ви чака да отидете при него. Колкото и живота да ви бие, колкото и да ви поставя на колене, без значение, ставайте и продължавайте напред. А там е само най-хубавото и прекрасното. Радвайте се на живота и благодарете, че ви поднася уроци, тъй като от чуждите грешки още никой не се е научил да живее, само от собствените си. Развитие и успех ви пожелавам, приятели!